Hello everyone, today I'll be listening to a brand new artist from a brand new country. I've never listened to their music before. East Coast Cash Crew, Stavai I Semahai. It was suggested by one guy. I know my Turkish audience isn't going to watch this, or even maybe my Russian, or French or German or anything like that, but I kind of want to get into more international, more, I really like European rap all around. And so, yeah, this was suggested by a completely random guy. And so I said, why not? It is by the East Coast Cash Crew, Bulgarian rap. And so, I'm interested. So let's have a listen. The song is from 2014, so I'll try to judge based on that time rather than today's music, because it wouldn't be fair. Okay, I'm digging it so far. Кратко, точно и ясно, влязли и иско става тясно, става и самахай, няма чакай, клякай и го поеми и добре на запомни, махаме глави и ако не се търпи, стани се разходи, гласа къса, баса, пръска, блъска, да го издържиш ли можеш, каската вече те пита, не ли да си поиш, и ако не се усещат, се подсещат, време е да се прибират, зъбките ще се събират. Къде са ти зъбите, ще питам след това, отивай да те види, майка ти преди това. Много си ми тъп, лек не мога да издържа. Става и самахай, казах веднага. Бузите надоле, гащите са боле. Чули, не дочули, не чули, чупим с коле. Не дей ми са надува и не дей ми са превзема. Щот ще дойда и акъла ще ти взема. Още ли си тука, бягай ще те хвана. This is like a classic, you know, gangsta street rap video. Преди да ти дам дан стока, ще има бам-бам, ако изпуснеш срока. Полицай тяга белезника малко по-надолу. Мой човек пакети тика, че аз пика. Аз едва задържам тая рима на езика. Стрелям думи с автомат. Ра-та-та-та-та. Рап бомба от Багдад. I can't help it. It's kind of funny listening to this today. Ставай самахай, ще чакаме. Ставай самахай, чакай човек. Ставай самахай, ще чакаме. Драги ми смикурко, запознай се с моята чурка. Кук си кът гадука, даже баба ти та Юрка. Твойта ходи тайно, от тебе да си сурка. Горчи ли ти супола, ще те бава. Взимай спартакешите, чантата и пътеките. Прибирай се към баш, тук градъл ми от леките. Дилекта от меките, отдели съм съседите. If they upped it and tweaked it a little bit for today, I feel like it would be a hit. Сони под колата ми, неони, гони, гони, милиони. Гринер мазна тикварони, 120 свивам, за цай си се прикривам. Минци файките сканирам, пакет бе пакет прибирам. Стимулирам сетивата, масажирам те с бата. UK в играта, К1 в махалата. Заимно се изпращате, за палците се хващате. И като свърши, пърши и дигай гащите. Насреща бодра смяната, посреща с бляк бандана. А отсреща всички ръчички сочат тавана. Не те чувам, а добре ли е, май бива. От черното море цунами възалива. Разбити прави, живи и здрави и късмеят за напред. Наши ваши изтока пердаши ги наред. И ти ся на това му викаш рап. Кючек, жалко лек, идваш ми малко мек. И няма ли да си ходиш? Няма ли да си ходиш? Няма ли да си ходиш? Not a lot of girls for an average rap song. Oh, Bulgaria. I'll definitely not judge you because of the song. It's not fair. Where do I begin with this one?
for 2014, I'm pretty sure this was a banger. The beat was pretty nice. I think that was, for me, the best part. The video was average. The scenery was average. The flow and all that was pretty typical as well. And so I think based off of all of that, I'd probably give the song like 6.5, maybe 7 out of 10. But I'm intrigued with the Bulgarian music, if Bulgarian rap, I guess. If they maybe like improved from it, because this is a good foundation, at least for in my opinion. And so yeah, that was actually a fun time. And so I appreciate to the guy who suggested the song. I'm sorry I forgot your name, but maybe send some more songs, future Bulgarian audience who watches this. And so yeah, I'll see you guys next time.